rise along the mountain ridges and the river in the valleys. Still quietly whisper the story of the glorious warrior. Listen to this. The enemy should be afraid. The Thracian warriors are here. Когато зовет на птиците, пробуди балканския дух. И огънят пълне душите, тратен от битки до чух. Събуди се мъжката сила, кръвта ми на войну суров. За род и родина, да вляза в бой съм готов. Бори съм от танка съдбовно, да нося великия знак. Честа си да пазя грижовно и острия меч на Спартак.